Вземал съм плекчета за по-платежоспособните лъскави. По-дебели, по-дълбоки. Вътре сте тонът. Евраси, тонова. Нали? Ох, как съм си видал? Знаете какво да намерим сколько кило? Къде е моята любима водка Селект? Айде, Стефане! Това да се видим. Оооо, това си ми е хубава. Не. Да изредна ли? Идеме се, но нали купихме? Бяхме се един път само. Да, това е него. Хубава булка в България не съм виждала. Точно така. Най-красивото дете. Къде отиваш, Божи? Кажи, къде отиваш? Аз съм българ, че обича. Сива чучо. Моля, свидетелите, заповядайте. От името на кмета на Столична община обявявам гражданският брак между Гергана Красимирова Стоева и Стефан Любенов Захариев за сключен. От този момент пред законите на Република България и пред закона на собствената си съвест, вие сте съпруг
и съпруга. На вас, уважаемо семейство, честито! Бъдете заедно и нека нежност, уважение и мъдрост бъдат венец на светлите ви чувства. Бъдете заедно, за да има винаги жив пламък и топлина в огнището на вашия дом. Бъдете заедно и нека от любовта ви се родят деца за ваша радост и за безсмъртие на вашия род. От жреците в древни храмове, от мъченици за Христовата вяра, от философии и поети е тръгнало и през тъмни и светли векове до нас е достигнало мъдрото тълкование на кръга. Отпийте по стар обичай по глътка вино за здраве и щастие. То е родено от земя и слънце, от дъжд и топлина, от пролетно съвтене и есенна мъдрост. И както виното с годините озрява, така и вие събирайте с годините много зрелост и мъдрост. Отпийте по стар обичай по глътка вино за здраве и щастие. На здраве! Уважаеми младоженци, безкрайна е Вселената, наречена човешка любов. И никога няма да се открие таинствената сила, която сред милиардите човеци избира за ръка да пребродят всичко хубаво от тях и го предайте на вашите деца и внуци. Уважаеми родители, приемете с отворени сърца младото семейство. Приласкайте с много нежност и любов този нов съюз на обичта и младостта. Драги кумове, нека задъханият кръговрат на живота ви събира по хубави и тогава да остане млада, както е и днес, прекрасната ви човешка обич. Това най-висше чудо на поднебесния свят. По стара българска традиция, жената винаги предоставя първият семейен документ с пожелание да го съхраните чист и неопетнен така, както ще пазите чисто и неопетнено вашето семейство. Заповядайте. Бъдете честити, млади хора. Бъдете честити днес, утре и во веки веков. И приятели, от сладката пиза на мама отшопете и хъпнете и бъдете задружни, да и както